В събота парламентът на Северна Македония подкрепи със слабо мнозинство така нареченото френско предложение за вдигане на българското вето над преговорите между Скопия и Брюксел. За гласуваха 69 народни представители от общо 120, а опозицията ВМРО, ДПМНЕ и Левицата напуснаха пленарната зала точно преди гласуването. Вчера в София пък се състоя среща между външните министри на Република Северна Македония и България, където бе подписан протокол между министрите в края на срещата. Сега по темата разговаряме с журналиста Владимир Перев, който се намира в Северна Македония и се присъединява към нас. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Колко дълъг ще бъде пътят на Северна Македония към Европейския съюз? Това е тежък въпрос. Първата крачка е направена. Значи, прието е това, така нареченото френско предложение. Направена е и втората крачка. Подписани е протокол. Това значи една перспектива оптимистична. Обаче, третата крачка, която е де-факто първата и която трябва да се направи, а то е ставането на българите в македонската конституция, почва да се оказва като проблем. По-точно, за това да стане, трябва квалифицирано мнозинство в парламента. Това значи, че трябва 2/3, трябва 80 депутати. Това нещо в момента не е възможно и въпрос е как и кога ще бъде възможно. А според вас, как ще бъде възможно? Какво да ви кажем? Аз от по-старата генерация, аз мислим, че държавата винаги има метод да ги реши своите проблеми, ако иска. Възможно е да бъде и той състав на парламента да се намери двутретинско мнозинство. Първата крачка, първите изявления в антибългарски тон, който редовно ги дава лидера на опозицията Кристиян Мисковски, че додека е той жив, българите няма да влезат в Конституцията на Македония, при условие, че ще се задържи той съответен парламентарен баланс. Днес вече има съвсем друг призвук. Злите язици говорят, че обадили се от Американското посолство, како ние тук казваме от калето, и че е имал някакъв симптоматичен телефонен разговор. И след това той дава изява, ще направиме референдум, ще събереме 150 000 гласове, па ако гражданите се сложат, ще ги сложиме и българите в Конституцията. Което също така няма да стане. Вероятно се търсят отредени методи, методи на реалната политика, но да не прекалявам методи на натиск за нещата да бъдат решени в скоро време. Обаче, близка перспектива, за да говориме за няколко месеци, 6, 7, 8 за една година, аз не очаквам такава перспектива лично. Радвал би се да може, обаче съмнявам се. А защо смятате, че такъв референдум няма да успее? И ще какво да ви кажем. Сега да не кажем всички, ние сме тук възпитавани и на Балканите, и в България, така че моето мнение не е нещо специално. Това е како е Сталин казал, не е важно кой како гласува, важно е, че аз броим гласовете. Така че аз много не вярвам в обективността, да бидем искрени. Един референдум може да биде и да даде определен подтик да се развият нещата и мислим, че една част от хората възможно е да кажат да, може българите да ходят в Конституцията, това не ни пречи, ние сме демократично общество. Ние сме съгласни да се отвори Конституцията. Даже не става дума тук само за българите, като част от народ. Става дума за черногорците, става дума за хърватите. Тук в Македония малко се говори, че хърватите се признали повече от 20-тина общности и повече в нивната държава. Не знам точно, знам, че са много. И признати им се всичките тия езици и така. Така че очаквам, че той проблем ще се надмине. Основната битка, която сега се води, това е битката за езика. Съществува или не македонски език, признат ли е или не?
Вчера малко като ладен душ действаше върз македонската общност изявата на министърката Теодора Генчовска, която каза, че България не е направила отстъпки по отношение на езика. Тя ще има собствена декларация, с която ще го каже своето мнение по отношение на македонския език. И това тук вече днес, с нощи, вчера цял ден, вечерта, днес от сутринта, прави нови и нови дискусии, в които мислим, че една част от хората, мислим, че по-големата част от хората, да бъдем обективен, знаят за какво става дума. Значи, ако знам аз, ако знаете вие, знаят почти всички. Обаче някои това не искат да го приемат, за това, че това се коси с нивното желание за антибългарски изстъпи. Говора на антибългаризъм е говор на лична политическа промоция. Говорете срещу България и вие сте политически подобен в Македония. Можете да сте и комунист, можете да сте фашист, можете да сте нацист, можете да сте, не знам, лапонец по нация, можете да сте... Не... Говорете срещу България и вие сте политически подобна личност и можете да ходите във върховете на власт. С езика ситуацията е ясна. Не може Македония да каже, че цар Самуил е говорил на той македонски език и че Гоце Делчев е говорил на македонски език. Конституирането на македонската държава и конструкцията и конституирането на македонския език се точно утвърдени и се знае како. Македония е държава, која се ражда с един акт. Како што демокрацията в Британия се ражда с Магна Карта Либертатум от когато почва, како што в Америка се ражда от декларацията по Белбата за слобода. Така и Македония се ражда на 2 август 1944 година. И това са факти, които всички ги знаят. Обаче, политическия маркетинг и целенасочеността да се прави кариера дават да се говорят неща, които се извън реалния живот. Кои ще бъдат тежките политически решения по пътя към Европейския съюз? Мислим, че най-тежкото решение, което сега така се оказва на пътя към Европейския съюз, ще бъде глобално демократизацията на македонското общество, което е длабоко идеологизирано и партизирано, и надминаването на говора на омразата. Значи македонците ще приемат всичко тук. И ние всички ще приемем. Ще приемем, че и езика е... Изявлението на Генчовска ще бъде прието като част от преговорната рамка. Ще бъде прието и изявите за Самуил, даже и за Гоце Делчев, даже и за възраждането като процес, който се отбива заедно на македоно-българските духовни пространства. Но мислим, че най-тежкият дел ще биде за говора на омраза по социалните мрежи. Знаете, по социалните мрежи коментари пишат хора, които не можат нито да се подпишат. Хора, които не знаят ни точно да се напишат местото на рождение, ако се променила нещо с буката. Те пишат коментари, които се изливат най-долните чувства на човекот като единка. Нещо, което нам не ни е чуждо. Ние това го знаеме. Но там говора на омраза, той ще бъде тихо. Тихо молком потикнат от македонистичните управляващи тук и това ще бъде като едно вътрешно отмъщение към България за това, че България ги е принудила да подпишат тие рамкови преговори и пристъпот на Македония към Европейския съюз. Напросто в Македония ще постои чувство за говор на омраза срещу държавата, коя им овозможила и ги поддържа на пътя към Европа. Това са нелогичностите на македоно-българските отношения и това само говори колко сме ние един народ, колко сме единствени и колко сме единствени. Не само ние сме единствени в племенитостта, и в революциите, и в борбите, но единствени сме и в подлостите. И тук сме много близки. А как ще коментирате външните намеси в отношенията между България и Северна Македония? Външни намеси нема.
Ако мислите на френското предложение, това е част от политиката на Европейския съюз. Има външни намеси само от две страни и две държави. Белград и Москва. Пробиването на руското разузнаване чрез сръбските връзки в Македония. Това разузнаване има стари традиции, олицетворени още от периодът на сръбската окупация на Македония след 1918 година, а даже и пред това още от разгрома на Линденското въстание от след 1905 година, да кажем от Руския конгрес и така. Руското влияние върши страхотен продор. Сръбската резидентура тук му е на услуга. Двете посолства работят и това са единствените чуждестранни намеси в македонската политика с зла намера. Тук се говори за някакви, как да кажем, че Македония не трябва да ходи към Европа, не е нужна Европа, а може да ходи към други асоциации, каквото е БРИКС, има някакви там евразийски асоциации и така. Това са директни платени постови на разузнавачката служба на Русия и тие не треба да ни изненадат. Ние това треба да го примиме како нещо нормално и државата треба да си поведе сметка за тая работа и да се бори. Даже и президента Пендаровски проговори за ескалацията на руското разузнаване в Македония, а той е човека, да не забораваме, кой целият живот го е поминал в аналитични отдел на Държавна сигурност и след това е бил съветник от Държавна сигурност на двама президента. Ако той това го казва, това трябва да се приеме като факт. Ще ви върна и по време на дебатите в парламента по приемането на така нареченото френско предложение. Станахме свидетели на демонстрации от страна на опозицията. Как ще коментирате тези демонстрации? В какъв смисъл мислите демонстрации? Ние тук имаме много демонстрации. Отпалването на френското предложение, късането... Това е... Мислите на демонстрациите в парламентарната зала? Да? Да, да. Да, чувам. Значи парламент... Това е израз на немог, израз на немање на какво, никакво друго решение. Това е демонстрация на едно пораженство. Късение. Това са леки, така да не кажем, трагикомични ефекти, които се повече към публиката, към електората в някакви наредни евентуални избори. И това са поени, които пак на основа на антибългаризма се трудят да ги добият за едно бъдеще време при евентуални избори. На това трябва да се гледа малце така със една... Това е на циркузиада най-обикновена, на която ние тук хората не обръщат голямо внимание. Какво вие мислите, че стана един депутат и стави пред Урсула фон дер Лайен табелка не за Европа или така нещо? Фон дер Лайен мъртва ладна я заврати табелката наопако и го продължи своят говор. Това е... Обичен е циркузантски маниер на тие, които усещат, че губят позициите. Много ви благодаря за този разговор, Владимир Перев, журналист.